Поставяте гипсокартон. Тези грешки се виждат чак когато стената вече е готова. Повечето проблеми възникват още в началото на работата, не накрая. Гледайте видеото, избегнете най-честите грешки и направете всичко правилно още от първия път. Кнаuf системите са отлично решение за стенни облицовки, окачени тавани, сух пот, преградни стени и облицовка на подпокривни пространства. Строителството е бързо. Монтират се профили, поставят се инсталации и изолация, закрепват се плоскостите и се шпаклова. Започва се с конструкцията. Тя определя стабилността на цялата стена и още тук могат да се появят първите грешки. Грешка номер 1. Профилите са закрепени без акустична лента. Последица: вибрации и пренасяне на шум през конструкцията. Решение: между профила и основата се поставя акустична лента, която подобрява звукоизолацията. Профилите трябва да се монтират прецизно, иначе бързо се стига до следващия проблем. Грешка номер 2. Профилите не са нивелирани. Последица: крайният слой е крив или деформиран. Решение: още при монтажа профилите трябва да бъдат идеално подравнени. След монтажа на профилите идва ред на изолацията. Тя определя колко звук преминава през стената. Грешка номер 3. Пропускане на изолацията. Последица: звукът между помещенията се разпространява без никаква преграда. Решение: подходяща изолация, поставена равномерно и без празнини. Преди затварянето на стената трябва да се изпълнят и инсталациите. Грешка номер 4. Лошо закрепени и незащитени кабели. Последица: шум, вибрации в стената или повреда на кабелите. Решение: кабелите трябва да бъдат правилно фиксирани и защитени. След това стената се затваря с гипсокартонени плоскости. Може да се използва 1, 2 или дори 3 слоя. Грешка номер 5. Неподходяща дебелина на стената спрямо предназначението. Неправилно проектираната система няма да издържи шкаф или тежък телевизор. Решение: при необходимост от носимоспособност се използват 2 слоя гипсокартон, а при нужда и 3. Особено критични са фугите между плоскостите. Грешка номер 6. Монтаж без лента или неправилно армиране на фугите. Най-честата последица са пукнатини, а в крайни случаи нарушена стабилност на стената. Решение: използване на лента и подходяща шпакловка. След монтажа идва финалната обработка на повърхността. Грешка номер 7. Лошо шпакловане. Неправилното шпакловане води до видими неравности, които често се забелязват едва след боядисване. Най-добри резултати се постигат с многослойно шпакловане и правилно шлайфане. Само когато и вътрешната, и външната част на стената са изпълнени правилно, крайният резултат е безкомпромис. Гипсокартонните работи могат да се изпълнят и самостоятелно, но за най-добър резултат се препоръчва помощта на опитни майстори. Търсите специалист. В платформата Dyerbal може да откриете над 1300 проверени изпълнители за поставяне на гипсокартон и да разгледате техните оценки и референции. Само с няколко клика изпратете запитване до наличните майстори и изберете офертата, която най-добре отговаря на вашите нужди.